Искате ли да споделяте вашите файлове с всички онлайн безплатно? Искате ли да подреждате вашите документи по правилен начин и вашите задачи да са правилно подредени? Ако отговорът на тези въпроси е да, то това видео е за вас. Казвам се Цветан Радушев, това е моят канал за онлайн търговия и в днешното видео ще ви покажа как подреждам своята работа, какво е облачна система, как се използва тя как да се здобиете с такава напълно безплатно. Но преди това искам да ви кажа, че съвсем скоро качих и в другия си канал едно видео за това как да забързаме компютъра си. Това е моят Google Drive. Google Drive е облачна система, в която ние съхраняваме файлове. Хубавото при Google Drive е, че ние можем да съхраняваме таблици, документи и всякакви други неща, като снимки, видеофайлове, напълно безплатно до 15 гигабайта. Става само с регистрация в Google. Как става регистрацията, ще ви покажа сега. Влизате в Google. Пишете Google Drive. Отваряте първия линк, който ви излиза. И натискате към диска. Съответно, натискате създай профил, само за себе си, пишете си имената, профила, паролата, потвърждавате паролата, давате напред, ще ви поиска телефонен номер, след което ще трябва да въведете кодчето, което ще получите като SMS и вече вие сте в Google Drive. Моят Google Drive е на английски язик, но аз ще ви покажа как може да смените езика на вашия Google Drive при да започна с споделянето на нещата. От тук мога да избера какъвто пожелая език. В случая ще напиша български, за да ви показвам как стоят нещата на български. Ще отворя отново Google Drive. И ще ви покажа как се структурират файловите в него. Google Drive е специално създаден, както може би се сещате, от Google. И когато влезете първоначално, виждате един празен такъв десктоп, на който може да слагате всичко, което пожелаете. С десен бутон можете да създавате нова папка, можете да качвате файлове от компютъра и можете разбира се да създавате нови документи, таблици, презентации, формуляри и още много други неща, които се поддържат от Google, дори чертежи и карти. Какво всъщност се прави? Нека ви покажа как аз структурирам файловите за новата си фирма в Англия, да речем. Правя нова папка, име на Фирмата LLC. И тази папка вече се появява в моят облак. Давам 10 бутон и мога да сменя цвета на папката в зелено, да речем. Отварям тази папка и с 10 бутон качване на файл мога да кача какъвто си пожелая файл от моя компютър. Ето, да речем, избирам този файл, който е Project и този картинка и давам Отвори. И тези два файла ще се качат в моя диск. Те все още са само за мен, но ако искам да ги споделя с всички, това, което трябва да направя е да цъкна върху малката стрелкичка и да натисна споделяне, след което да напиша имейла на хората, които искам или на човека, на който искам да споделя. В случая аз искам да ги споделя с @gmail.com който е всъщност Ивелин, щитоворителя ми в Англия и по този начин той ще може да редактира дори файловите. Ако дам обикновен потребител, той ще може само да ги гледа и съответно ще получи известие. По този начин можете да споделяте вашите файлове с други хора. Освен, че може да ги споделяте, можете да ги достъпвате и от мобилния си апарат, от други компютри. Тоест всичко качено тук към почтата, която използвате. Абсолютно винаги е налично онлайн, достъпно онлайн. Пази вашите файлове да не могат да бъдат откраднати от други хора, защото трябва да имат почтата ви и достъпа до нея. И ги пази, ако вашия компютър бъде унищожен по някаква причина, изгори или пък се развали, без значение по каква причина, вие можете да запазите вашите файлове. Както виждате, аз използвам 4000 гигабайта от моя Google Drive, защото той е платен. Как може да се здобиете с платен Google Drive? Пишете Google Drive Plans и ви излизат Plans and Pricing и можете да си купите срещу 21 лева на месец, 2 терабайта обвършно пространство. В случая аз съм на G Suite Business, но моят план вече не съществува. Той е 12 долара на месец. И всъщност е с Unlimited Storage, той абсолютно няма ограничения, мога да кача и 100 терабайта. Ако вие не искате да плащате 12 долара на месец, можете да използвате безплатната версия, която е само 15 гигабайта. Друг вариант на Drive, който може да използвате, друг вид облак е Dropbox, който има безплатен trial, т.е. безплатна версия, която включва 2000 гигабайта, но при нея вие можете да споделяте файловите само на отделни линкове за тегляне. Тоест нямате възможност да давате на други потребители да слагат в същата директория файлове и да обработват. По начина, по който ви показах малко по-рано, вашето вито ще може да влиза, ако вие направите съответно месец януари, месец февруари, и да кажем това ви е документ от януари а това е документ от февруари, ще може вашия счетоводител да влиза, ако тези документи съответно са в директория 2022 година счетоводство, ще може да споделите както стоят документите в вашия драйв с счетоводителя ви, той ще може да влезе, да отвори драйва и да използва нещата. Друго интересно нещо за Google Drive е, че може да изтеглите може да изтеглите този Google Drive на компютъра си и ще можете, когато го инсталирате, ще можете да се логнете и всички файлове, които слагате в определена директория на компютъра си, ще можете да ги използвате чрез Google Drive. Третия драйв, който аз използвам доста често е PicWalt. PicWalt са българска система, която се справя доста добре. Аз я използвам за видеята, които, които правим. Моя PicWalt е 2 терабайта и той се плаща еднократно. Това е хубавото при тях, че си го купувате еднократно. И доколкото знам го получаваме с Viva.com, ако някой има Viva.com, получава някакви гигабайти напълно безплатно. Ето и как изглеждат плановите им. 2 терабайта струва 700 лева еднократно, след което можем да си качваме докато имаме желание файлове, които да споделяме с други хора. Това е, мисля, достатъчно полезна информация. Ако имате въпроси, свързани с това, можете да ги зададете като коментар. Ако искате да видите как да забързате вашия стар компютър, ако работи бавно, можете да гледате другото видео в моя лайфстайл канал, което качих съвсем скоро. Ако искате да разберете защо нося от чувак, гледайте видеото. Надявам се видеото да ви е било полезно. Оставете ми коментар, че ударете един палец нагоре и до скоро.